Симетралата на една страна в триъгълник прави следното. Тя минава през средата на страната, разделя на половинки съответно, перпендикулярна е и освен тези чудеса ни дават тук един 30 градуса. Следователно, триъгълникът DMB, като го погледнете, е един от нашите любими за седмокласниците. Катета срещу 30 градуса 2 см, т.е. хипотенузата ни автоматично можем да кажем, че е 2 пъти по-голямо от този катет, т.е. 4 см. Така, след това, точка от симетралата беше на равни разстояния от краищата на отсечката CB, т.е. CM е равна на BM. Така че и тук имаме едно 4. Какво ни питат? CM. Ами тя задачата вече е решена.